Чувствали ли сте се несигурни в стратегията, която дигиталната агенция е избрала за вас? Имали ли сте усещане, че нещата, които агенциите говорят, нямат никаква логика и след задвижване на процеса по стратегиите все още не се забелязват резултати? Така е, защото голяма част от агенциите не знаят как да задвижат стратегиите си правилно, а в други случаи използват неподходящи стратегии за сферата на клиентите си, при което се получава разминаване с очакването и реалното развитие на резултатите. За постигане на добра стратегия, всеки един клиент има нужда от персонална оферта. Затова един качествен професионалист би изградил вашата стратегия на високо ниво, която да доведе до необходимите резултати. Доста от настоящите агенции не знаят как да изградят стратегията и целите й. Затова доверете се на GetSeo. Ние ще изградим вашата рекламна стратегия за сферата, в която работите, като ви гарантираме професионално решение и отношение.